Е така, хора, изглежда мелница на 100 години. Строго забранено пушенето. Има някакви машини на Union, някаква марка, ако някой знае. Това е по народност. Ще ми е много интересно да разбера и аз нещо повече. Тук отгоре са пътеките, по които преди като малък съм идвал, имаше ребо и големи ремъци. И те развъртаха цялата работа и всичко пътуваше. Се мели. Има камъни на мен. Ето един ремък. Дали се види? Ремъчище. Горе етаж. Аз съм показал и в други клипове как се разходвам вътре, но нямаше аудио. Сега реших просто така да го апдейтна малко, защото е много епична локация. И реално, като малък, с дядо ми, човека ръка на пръст, отиква вкъщи с количката с задърпане. Идваш с броя чували, записваш се, чакаш си редя. Номерче има. И реално да, взето е тук. Отгоре си идваш с едни дървени купи. Ей тия неща. То прави джук-джук-джук и вибрира цялото. Тук долу, камъните. Снимал съм за тях да ви покажа как изглеждат самите камъни. И това цялото нещо като се смеля, пада тук долу в тия корита. А тук другата количка от тази врата. Излизаш и си пътуваш до вкъщи и така, като кажеха като малки, че е ден за мелници, на всички ни ставаше лошо, защото знаеш, че цял ден си на пангара да търкаляш количката с царевицата и после се смлява царевица. Ама имаше винаги за вечеря питка баница. Тук някакви пускане с цилиндра. Това е някакво ГРТ сигурно. Пуснем тук. Нищо не става. Много тъмниче. Така си умря това нещо да се ползваш много години. Беше много яко. Това е някакви други складове, дето отива тук в една цистерна големи отвънка. Общо взето тук има пуск, стоп. И тук мисля да се наблюдава какво се случва. Тук горе и пада надолу. Тук ще някакви методики за преместване. Е такива кошнички. Това е кошница за инструменти. Тук по този край. Това календар има ли години? Освен, че е на Дези и Павликени. То по-добре, че няма години. Тук. Вали минута да предполи всеки нещо да ме злополука. Това си е сериозна заявка. Общо взето. Това е пожарогасител. Сериозен. Тук ако някой не е виждал, купон за хляб. За това да е хляб.
И някой може да каже по-запознато, но мисля, че имало лимит. Не може да вземеш 10. Май 3. Само не съм сигурен, това някой по-компетентен може би да сподели. Да. Общо взето, тук е лагер. Тегава история, но минало и времето. Още един пожаргасител от тия сериозните. Машината как? Въобще за тази машина може би има някаква стойност и до ден днешното. Това е... Личи си, че е правилно с акъл. Тук пише... Пише... И това пише. Ено картинката даже. Всяка. Хидравлика. Сега нещо за мен кай. И ще излезнем с 435 секунда. Тея ключове за лампи. Спреме тока като излизам.